то не го направим тук. На всички правила на Бог. Ако за утре го оставим, без да може да забравим, да го направим, без да се бавим. Защото търсим извинения, какво си лични притеснения, няма място за съмнения и съжаления. Не ме оставяй в неведение, нужно ми е твоето мнение, знах, че има одобрение за приключение. Защо не го направим тук, на всички правила на пук? Ако за утре го оставим, не сме може да забравим, да го направим, без да се бавим. Сложно.